Здравейте! Днес ще ви представя части от изследване, свързано с социалната политика на Европейския съюз и създаденият от него Европейски стълб на социалните права. Да започна от това, че в исторически план европейската интеграция в социалната област винаги вървяла доста бавно и неубедително. Още със създаването на първите европейски общности социалната област е изключена от компетенциите на Съюза и тя е само допълваща. Въпреки това, с разширяването на Евросъюза с по-слабо развити страни и с установяването, че има доста по-изоставащи региони, социалното измерение започва да се развива. Този процес е допълнен и със създаването на единния вътрешен пазар, когато става ясно, че освен икономическо, трябва да има и социално сближаване между държавите. И днес Европейския съюз продължава да има ограничени компетенции в социалната област, което е свързано пряко с нежеланието на държавите да отдават суверенитет в тази чувствителна област. Социалната политика е свързана пряко с качеството на живот на гражданите и взема голяма част от политиката и от държавния бюджет. Тя е свързана с преразпределение на ресурси между социалните групи и с предоставянето на важни социални услуги, поради което тя ангажира голяма част от финансовите ресурси и административните ресурси на държавите. Точно в това се изразява разликата с междунационалните и европейската социална политика. Социалната политика на съюзно равнище няма такива финансови и административни ресурси. Нейната роля е предимно регулаторна. По-силна регулаторна роля има съюза по отношение на трудовия пазар, нормите за безопасност, работните условия, а по-малка регулаторна роля има по отношение на социалните трансфери и социалните осигуровки. Европейския съюз обаче има основна роля в процеса на координация на социалните, на системите за социална сигурност, по отношение на отварянето на здравните системи на държавите за чужди доставчици и за пациентска мобилност, по отношение на хармонизацията, която имаме в образованието, в насърчаването на заетостта, реформата на пенсионните системи и други. Въпреки това, въпреки факта, че Европейския съюз има ограничени компетенции в социалната област, той има значителни като брой и амбиция цели в тази област, свързани с, например, преодоляването на негативните ефекти от застаряване на европейското население, насърчаване на заетостта, насърчаване на борбата с бедността и риска от изключване, с работа за хората с увреждания, насърчаване и улесняване на трудовата мобилност и други цели. Все по-важна става ролята на Европейския съюз и за подкрепа на квалификацията и изграждането на нови умения и знания в работещите, което проистича от бързата дигитализация на икономиката и обществото. Следните фактори обосновават необходимостта да се засилят усилията на съюзно равнище в социалната област. Както вече споменах, това е негативната тенденция на застаряване на европейското население, което води до значителни социални последствия и натоварване на социалните и пенсионни системи. На второ място е високата безработица, която се наблюдаваше след кризата 2007-2009 година, а сега се засили и след пандемията. На трето място са високият дял европейски граждани, които попадат в риска в групата риск от бедност и социално изключване. На следващо място е социалното разделение, което се наблюдава като представяне на държавите членки по основни социални показатели. И не на последно място са социалните ефекти от дигитализацията, които поставят нови предизвикателства пред работещите. Основни проблеми остават за Европейския съюз, остават значителния дял на хората в риск от бедност и доходното неравенство. Делът на хората в риск от бедност и социално изключване се
така оценява на около над една пета от европейското население. А доходното неравенство, измерено като отношение между 20% от европейското население с най-високи доходи към 20% от населението с най-ниски доходи, представлява разлика от над 5 пъти. Тези различия, тези проблеми се наблюдават, че са с различна стойност в отделните държави, като това социално разделение в представянето между тях не се намалява, а в някои отношения и нараства. Най-слабо е сближаването между държавите в Европейския съюз по отношение на неравенството в доходите и по отношение на въздействието на социалните трансфери върху бедността. В някои държави те имат силно въздействие, а в други недостатъчно. Що се отнася по представянето на България по тези показатели, може да се констатира забавено социално развитие и незадоволителна степен на сближаване с средноевропейските показатели. По редица показатели страната ни заема първо място по лошо представяне, като по отношение на двата споменати показателя, при нас делът на населението в групата риск от бедност и социално изключване е почти една трета от населението, а разликата между 20% с най-високи доходи към съотнесени към 20% с най-ниски доходи е над 8 пъти, което е абсолютен рекорд в Съюза. Това налага необходимост в страната да се предприемат за политики, които да са за активно приобщаване на всички граждани да участват в обществото и в икономиката, както и за подкрепа на уязвимите групи чрез по-добре насочени като обхвати, като качество, здравни и социални услуги. Констатира се, че социалната закрила е недостатъчно ефективна и социалните трансфери имат много слабо въздействие върху намаляване на бедността, по-слабо от средноевропейското. За това различно представяне на държавите в голяма степен значение има типа социален модел, който се прилага. От една страна съществува концепция за така наречения европейски социален модел, който е свързан с правата, социалните права, защита на работното място, социална закрила, солидарност, свобода на колективно трудово договаряне и други. От друга страна, изследователите разграничават 4 подтипа социален модел, базиран на различни показатели, свързани с дела на публичните разходи за социални цели, намесата на държавата на пазара на труда, участието на работниците в профсъюзите, развитието на социалния диалог и други, при което се идентифицират следните типове. Социален модел скандинавски, който е социал-демократически, континентален, който е консервативен, англосаксонски, който е либерален, към който страните от Източна Европа, включително и България, спадат, и средиземноморски, който като че ли е най-слабо социален. Други безспорни фактори за съществуващото неравенство в Европейския съюз естествено са степента на образование и квалификация, негативните ефекти от глобализацията, бурното развитие на технологиите, които често водят до загуба на работни места, но имат и естествено значителни позитивни ефекти, структурните промени в икономиката, отслабване на синдикатите. В нашето изследване сме направили емпирично изследване за връзката между икономическия растеж и бедността и неравенството и логично установихме по статистически път, че повишаването на брутния вътрешен продукт води действително и до намаляване на бедността и до намаляване на доходното неравенство в последното десетилетие в Европейския съюз, въпреки че то е по-силно, когато има и по-голяма степен на преразпределение на създадения продукт. Като основно социално измерение на Европейския съюз, то добива все по-голяма сила в политиките на Европейския съюз и положителното е, че през 2017 година социалното измерение стана приоритет в приетата от лидерите на Европейския съюз декларация. След това беше последвана тя от документ за размисъл относно социалното измерение
И през есента на 2017 беше създаден и Европейския стълб за социалните права. Това е една рамка, която показва какви ще бъдат социалните действия, действията на Европейския съюз в социалната област през следващото десетилетие. Стълбът включва 20 права, социални права, които са разпределени в три групи: равни възможности и достъп до пазара на труда, справедливи условия на труд и социална закрила и приобщаване. Този стълб вече се изпълнява посредством множество законодателни и незаконодателни инициативи, както и чрез създаденото социално табло за наблюдение на представянето на отделните държави, чрез създаването на Европейски орган по заетостта и чрез интегриране на нов подход, при който социалните приоритети са част от всичките политики на Съюза. Плана за действие за прилагане на този стълб включва три основни цели до 2030 година, които са най-малко 78% от възрастните да са заети, трудово заети. Всяка година най-малко 60% от възрастните да преминават поне едно обучение и да се намали броят на хората в риск от бедност и социално изключване с поне 15 милиона. Тези цели са в съответствие с целите на ООН за устойчиво развитие и показват амбицията за социална Европа. Заедно с тях Европейската комисия следи представянето на държавите в рамките на Европейския семестър. Нашето изследване показа, че някои от инициативите в рамките на социалния стълб имат потенциала да окажат сериозно въздействие и позитивно въздействие върху работещите, ако бъдат приети. В момента на обсъждане директивата за минималната заплата, която според оценка на Европейската комисия може да генерира значителни положителни ефекти за нископлатените работници, докато отрицателните ефекти се прогнозират на по-малко от 1% по отношение на загубите за бизнеса и евентуално инфлация. Тази мярка показва силна решителност на Европейския съюз за по-нататъчно развитие на социалната интеграция. В заключение, можем да кажем, че Европейски стълб на социалните права не би могъл да реши социалните проблеми в Европейския съюз, най-вече заради ограничените компетенции на Съюза в социалната област. Въпреки това, той е една добра рамка, която насърчава, а понякога и задължава държавите членки да създават условия за по-добро социално, по-силно социално развитие. Стълбът има потенциал за да осигури инструменти за подобряване на състоянието на работещите, особено на работещите бедни, неуязвимите социални групи и други. Освен това, той ще помогне и за идентифициране на нуждите от реформи в отделните страни, като обаче, за да се постигне успех, това зависи изцяло от държавите членки, които ще бъдат подкрепяни от социалните партньори, европейските институции и гражданското общество.